You're breaking me up, burn.
Mirabilat do jesina.
Yandı dünya, yüz kere bin kere maşallah.
acayipsin, çok havalı. Senin gibi var mı sarayların sultanı? Yaktı yıktı her yeri. Çok acayipsin, çok havalı. Aman aman geliyor geliyor, dünya tatlısı geliyor. Eyvah eyvah yandı dünya, yüz kere bir kere maşallah. Aman aman geliyor geliyor, dünya tatlısı geliyor. Eyvah eyvah yandı dünya, yüz kere bin kere maşallah. Aman aman aman, sadri tekelena, tekin ama valone, sadri tekelena. Thank you.
Dudaklarınız, yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utanmadan bir de soruyor benziyor zimi. Hadi canım hadi öteye hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. %100 enerji bu nasıl bir sinerji. Tek tek ediyorum heterlarıma alerji. Umurumda mı değil iş hanginiz ikinci. Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. %100 enerji bu nasıl bir sinerji. Tek tek ediyorum heterlarıma alerji. Umurumda mı değil iş hanginiz ikinci. Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yok bende olan yok sende. Kalite gör sayemde. Okunmaz esamende. Adımın geçtiği hiçbir yerde. Ağzınla kuş tutsan, israrı yatsan. Tümün kadar yer yakarsın canım ateş olsan. İkinci bir şansım belki de olurdu. Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsan. %100 enerji bu nasıl bir sinerji. Tek tek ediyorum heterlarıma alerji. Umurumda mı değil iş hanginiz ikinci. Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. %100 enerji bu nasıl bir sinerji. Tek tek ediyorum heterlarıma alerji. Umurumda mı değil iş hanginiz ikinci. Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Ya alo Engin. Efendim aşkım. Ya bana şarkı. Olur aşkım. Bir de o zaman enerji. %100 enerji bu nasıl bir sinerji. Tek tek ediyorum heterlarıma alerji. Umurumda mı değil iş hanginiz ikinci. Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. %100 enerji bu nasıl bir sinerji. Tek tek ediyorum heterlarıma alerji. Umurumda mı değil iş hanginiz ikinci. Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. %100 enerji. %100 enerji. %100 enerji. Nasıl geldi enerji?
aman kim geliyor? Monaka sarılı kraliçesi geliyor. Üf, yakıyor yıkıyor. Bu kızı gören deli oluyor. Of of aman kim geliyor? Monaka sarılı kraliçesi geliyor. Üf, yakıyor yıkıyor. Bu kızı gören deli. Feda olsun kral baba bütmüş bu güzeli kaşı gözü sürmeli boyu posu belli seni doğurana helal olsun her şeyim sana feda olsun kral baba bütmüş bu güzeli kaşı gözü sürmeli boyu posu belli çıkın çıkın gelin bakın beni kızım bir başkadır. Namusun şeref yerinde gözü kalın gözü çıksın çıkın çıkın gelin bakın benim kızım bir başkadır namusun şeref yerinde gözü kalın gözü çıksın. Canım, canım kızım, bilsen sana ben ne çok aşığım. Yaslandın omzuma, bana baba dedin. Ben gözyaşlarımı engelleyemedim. Yaslandın omzuma, bana baba dedin. Ben gözyaşlarımı engelleyemedim. Canım kızım, prensesim. Sen bir gün telli duvaklı gideceksin bu evden. Güzel kızım çok zor olacak ayrılmak senden. Sen benim bir tanemsin, ne dilersen dile benden. Gittiğin yerde mutsuz olursan dön gel erkenden. Of, dön gel erkenden. Canım kızım, güzel yavrum. Evet arkadaşlar, bu parçamı sizler için özel hazırladım. Ve bu parçam tüm sevmeyi bilenlere geldi.
Thank you.
Yasak ile bak ayrı o tamam ben sen o fok eydin ben o yekil af hava yasut imi bu ne yasut imi bu ne ne Resul'e nasıl el Gelen Yusuf bine Sultı mi karşı Sultı ikna Yesu bine bak aynı Aynı mezabel O mezabel gel al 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 Sen Aman aman Yesu dimi bunu Aynı Cibril'e sote Sote'me karşı Sote'me karşı
Vah haydi kuzum vah haydi. Haydi mevunete. Haydi mevunete. Hay son tegar son son son. Vadır idi. Doğdur doğdur. Asal temayrane. Haydi mevunete. Azadi barzed, azadi barzed, dedim aman aman. Yine sakaydı Haydi mütsabizi Azat egno Azat egno Emez azul eşsaydı Vata mama sipri Vata mama sipri Да приветстваме с добре дошли малото семейство. От слова и от завист писна ми вече, от интригите ми бягам надалече. Спомървя и много бързо прогресирам, бачкам здраво и милионите дублирам. От слова и от завист писна ми вече, от интригите ми бягам надалече. Спомървя и много бързо прогресирам, бачкам здраво и милионите дублирам. Ти така ми швейцарец на ръката. От най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената. Имам си всичко в раз и душата. Ти така ми швейцарец на ръката. От най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената. Имам си всичко в раз и душата. Айде мега гро! Yes, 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 yes! И така, моля за вашите бурни аплодисменти за малото семейство. Нека се изправим на крака на посрещим малото семейство. Айде всички на крака. Всичко имам, но и нищо съм нямал. До правосъдие на всеки съм разнавал. С негативни хора не комуникирам. На комплексарите душите им травмирам. Всичко имам, но и нищо съм нямал. Нямам правосъдие. Сега ти ми хора не комуникирам. На покусите живота им травирам. Тик-тик, така ми швейцарец на ръката. От най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената. Имам си всичко в раз и душата. Тик-тик-тик, така ми швейцарец на ръката. От най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената. Имам си всичко в раз и душата. Една перестарка при
пристига, още една пристига. И още 50. Ясно! Тик-тик-так ми швейцарец на ръката, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, правам си душата. Тик-тик-так ми швейцарец на ръката, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, правам си душата. И така, музикални поздрави специално, отново поздрави лично от оркестъра за младото семейство с една типична песничка специално за най-модерния младоженец. Оригинални поздрави. Хайде, Нури. От главата до петите целия оригинал, короната му липсва. И така, пристигат още 50 точки за оркестъра. Поздрави специално за най-красивите младоженци. Още 50! От главата до петите целия оригинал, короната му липсва, за да бъде младушата му голяма. От тук до небето, за приятелите раздава си сърцето. Хелял да му е на него парата, златна му е на него душата. От никой не взима, на всичките дава, душмани има, душмани не става. Хелал да му е на него парата, златна му е на него душата. От никой не взима, на всичките дава, душмани има, душмани не става. Айде! Хоу! Хоу! Короната му липсва, за да бъде гром душата му голяма. От тук до небето, за приятелите раздава си сърцето. От главата до петите цели оригинал, короната му липсва, за да бъде гром душата му голяма. От тук до небето, за приятелите раздава си сърцето. Вони я шоме, да са водоме, да са не маде. Вони де, келе мандате, ми ворони де, ох де. Соло барабани. Барабани соло. Така, сега ще направим от кръстника за кръстничката. Още една моя хитова песничка. Хайде. Аз тази година съм правил хитове, да знаете. Цяло лято моите песни са се пяли. Нещо мое подметкаш. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави дъжто пак ноти, пачки прави. И така пристига още една голяма пара. Направете път на шефката, шефката. И още една голяма пара. И още една голяма пара. Прави дъжто пак ноти, пачки прави. Не спина да работи. Кръсничке, кръсничке, ти с голямото сърце. На коли не помагаш, на душманите болести всагаш. Кръстичке, кръстичке, ти с голямото сърце. На коли не помагаш,
на душманите полез. Сутон, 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 сутон. Saiți-o mașina. Окей. И така, умолявам всички гости да си седнат по местата. Ще направим първият семейен танц на младото семейство. Вече като едно цяло семейство. И раз, два. И раз, два. Само младоженците да останат на дансинга. Ако обичат всички майки да си приберат децата, да вземат децата при себе си, за да може да разчистиме, да им е спокойно на младоженците. Така, скъпи гости, сега по нареждане на шефа, на младоженеца, по негово желание, той иска да си пусне едно парче от неговите любимите. Все пак, днеска е негов ден, той решава. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Well, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Between my arms, barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. So in love, fighting against all odds.
Моля за вашите аплодисменти. Моля за малото семейство един бурни аплодисмент и скъпи гости. Така, сега, скъпи младоженци, започваме с традициите по стар българ от цигански обичай. Както е вкъщи в град Разлог, така предполагам и при вас имаме си традиции, ние ромите. Сега трябва да отвориме шампанското. Ще помоля кръстника да се заеме малко, да... Той днес е втория главен човек. Скъпи младоженци, вземете чашките при вас. Също така кръстниците да вземат чашките. Кръстник, ще те помоля само да внимаваш леко, да не направим някаква пакост тук, че не знам, аз съм отдалече, не знам къде е бърза помощ тук, докато отида. Ще стане страшно. Достатъчно, стига го клати. Ева, бе, кръстник! Сега, скъпи младоженци, преди да отпиете от чашките и чакайте само да ви кажа нещо, да го направиме както си е по книга. Сега, скъпи младоженци, трябва да кръстосате ръце. Слушайте ме внимателно. Който пръв изпие своята чашка, той би трябвало, ама би трябвало да командва в семейството. При мене аз изпих първата чашка и втората и третата, обаче брат ми, жена ми ме командва. На теб ти пожелавам ти да командваш. Да си жив и здрав, пийте до дъно, да ви е сладко. Ето това е човека, скъпи гости. Едни бурни аплодисменти за младоженеца. Той е човека днеска. Ама днеска вече оттам натам, ти си знаеш, брат ми. Важното е да се обичате, да се уважавате, да сте живи и здрави. Сега едно на здраве на кръстниците. На здраве, кръстници. Кръстник, после това сако, ако не го носиш, дай, аз ще го взема, брат ми, на мене. Сега сватбарите да вдигнат една на здравица, ако може. На здраве и на сватбарите. Да сте живи и здрави. Бог да ви благослови, всички гости да благослови и оркестъра, момчетата, музиканти. Най-добрите мега груп. Сега следва майката. Ако обичат родителите на булката да заповядат тук при нас, централно разположени на дансинга. Продължаваме с традициите. Трябва майката да захрани младото семейство с хляб и мед. А, първо трябва... Добре. Сега, скъпи младоженци, обърнете се с гръб един към друг. Раз, два, три. Е, тоя път, брат ми, не ти се получи. Тук жената ще командва, да знаеш. Значи, поравно сте едно на едно, ще ви бъде напред живота, както трябва, да сте живи и здрави, да напълните къщата с деца. Скъпи младоженци, сега, мамо, трябва да захраниш малото семейство, но по по-малки залъчета, да не направим някаква пакост. Нали, имаме и вечеря, имаме предястия. Задължително трябва да има мед. Хората са казали, и аз ще сладко, да приказвате сладко. Един стар мой приятел го е казал, Веско Рико.
да ви е сладко, скъпи младоженци. Сега да захраниме и кръстниците, след това другата майка ще вземе питката. Сега майката на булката ще захрани младоженците. Мамо, да захраниш и твоята половинка, да не го забравим. Ева, бате, да ти е сладко, да си жив и здрав. И на теб да ти е сладко, бате, живи и здрави да сте, усмихнати и хубави хора, все да сте така, да сте весели, да сте живи и здрави. Пожелание на сватбарите, ще направим една хубава християнска песничка. Станеш негов, ти не искаш. Има ли смисъл в твоя живот? За какво живееш ти? Права си днес, утре пак прост. Ела с мен, брата си ми ти. Ще живея вечността, радостен не ще умра. Той победи ада и смъртта. Той е цар, господар, Бог на силите той. Името му е Исус Христос от Назар. Ще живея вечността, радостен не ще умра. Той победи ада и смъртта. Той е цар, господар, Бог на силите той. Името му е Исус Христос от Назарет. Само за младоженците, за кръстниците, за тяхните родители специално. Ще живея вечността,
Радост не, не ще умра. Той победи, а да и смъртта. Той е цар, господар, Бог на силите той. Името му е Исус Христос от Назар. Ще живея вечността, радост не, не ще умра. Той победи, а да и смъртта. Той е цар, господар, Бог на силите той. Името му е Исус Христос от Назаре. Продължаваме много специални поздрави за най-щастливия баща. Останете на дансинга. Това е другия баща. Това е другия баща. Благослови нема, благослови нема, благослови нема, нема, благослови нема, благослови нема, благослови нема, нема, джанава. Животите нема с тене, жена мам. Мои лозите нема с тене, жена мам. Мои животите нема с тене, жена мам. Жена мам. Мои лозите нема с тене, жена мам. Мои животите нема с тене, жена мам. Мои мозите не мастете, жена мам. Мири, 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 мангаваме. Мири, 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 продаваме. А студен, амама, то мири ме мангавам. А студен, амама Исусе, пастуден, амама, то мири ме мандава, пастуден, амама Исусе, благословине амен, благословине амен, благословине амен, дева, благословине амен. Благослови не амен, благослови не амен, дема. Айде, Марто! Свят и чуден Бог се ти продължаваме за всички на дансинга. Останете на дансинга, продължаваме. Поздрави за малото семейство и за тъпите родители и за всички гости. Само пияно. Свят и чуден Бог си ти, сърцата ни ти бали, с тебе ние да вървим.
всичко в тебе да победи. Святи чуден Бог си ти, сърцата ни ти бъди, с тебе ние да бъдави, всичко в тебе да победи. Ти бъди, с тебе ние да бъдави, всичко с тебе да победи. Живем ни последни, живем ни краят на ближ, човеци изли в грях и на жал, живеят със страстта. Ах защо? Ах защо? Защо не виждаш ти, че крайен ден светът ще годи, ще викаш ти, ще плачеш ти, но без Христа ще намериш тука. Сега виж, погледни гръбта Христа, виж как тече кръвта на Христа, за теб и за мен тя се прода. Виж как тече кръвта на Христа, за теб и за мен тя се прода. Света, Боже, за Христа, Той ще спаси своите деца. Иде ден, ден, ден студен, иде ден, ден студен, студен за света, Боже, за Христа, то ще спаси своите деца. Сега виж, погледи кръвта на Христа, виж как тече кръвта на Христа, за теб и за мен тя се проля. Виж как тече кръвта на Христа, за теб и за мен тя се проля. Благодарим на оркестъра.
со почема, ама лале, дали ола. Искам да играете кючек. Ашалак е камера. Со дигема, ама мале, дали мандан, ама гема. Аз камате, бебуша. Ту халан мам, ту билан мам, зашу кога што кири гамам, ромије, кутије. Ту халан мам, ту билан мам, зашу кога што кири гамам, ромије, зузије. E a Chamega Gru. Oi, Chamega! Sou puxema, amalane, dali ola, me manga, absalague, amedra. Romije, kutije. Tu halam mam, tu bilam mam, zašto koga što kjer gamam. Romije, kutije. Pa, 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 aki ja ga neka gida baba. Turbo talaba, turbo talaba, turbo talaba, turbo talaba. Só se puxe na mão, a mamãe na ide, na minha mamãe mangão. E a chave é crescer, e a só crescer com cega e desopeneu. Como uma maçã penela, só penela. Doidene, graci tudo aí vem. Oh, graci tudo aí vem. Oh, Cristiane, caide. Oh, vale meu poder. Oh, vale tudo aí vem. Sova. Eu sou cristiano. Vai de me saber. Vai de me saber. Solo para Mani. И така, умоляваме всички гости, говоря от името на сватбарката, който уважава младото семейство, на който му е кеф да стане тука при нас. Не сме се събрали да играеме кючеци, да се веселим. Чувствайте се, скъпи гости, много свободни. Заповядайте на дансинга. Ориме, ориме! Вади, вади, да-да-да-да! Ya shame mama ye, ne ne grani ye, oni ne dikine utalava talava daromadino. Ya shame mama ye, wakani zake kaide sofine mo. Stu ta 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 ra ta ta ta. Yeah, come at your mando, na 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 na.
a que me gracia turbo talaba kagina ba suiche ona da na ya sala na sanye oni ni tege na idega pristiga na golama paranza Suizo. Ицо машината, оригинални поздрави, още 20 и още 20 и още 20 точки за Тома Спумата, оригинално! С най-големия хит на Мега Груп. Вака! Вака! Тъгду! Тъгду! Гулпа! Тъгду! Тъгду! Вака! Тъгду! Тъгду! Гулпа! Тъгду! Ясо! Още една голяма пара пристига! И още една голяма пара! Вака! Тъгду! Тъгду! Уфа! Тъгду! Тъгду! Вака! Тъгду! Тъгду! Уфа! Тъгду! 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 Oh,
Още една тежка вълна пристига от майката специално. Специално. Колеги, Симеон! Хойде, хойде, бабо, бабо, не, теке не, о, теке не, о. Хойде, хойде, бабо, хойде, о, теке не, о, о, теке не, о. Kevide kene, zeugode kene. Lay, lay, leone gina be mata. Ovom, ovom, lani se svojdo. Lay, lay, leone gina be mata. Ovom, ovom. Ojde, ojde, bo, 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 bo. Ode kene, o. Oso kjom kajne, bo, bo. Oso kene, o. Oso kene, o. Ojde su bene, oja sam je malo se, o kje bi ga i kjene, kje bi ga i kjene, ja sa babo, ja sa. Ho! Ota mama kjene, ota mama kjene, o bo, bo, bo. Itzo. Ari Tomas. Eu te bașane se babake. Haide Tomas Pumada. So, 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 so. Намираме се в Стара Загора. Долината на вълците. Оригинално! Шоу!
Бията, оригинални поздрави. Още една голяма пара за оркестъра. Продължаваме само за бабата. Thank you.
И така пристига още една голяма пара. Поздрави специално само за Дюнсебията, за Кръстника, за Младоженеца, за цялата фамилия специално. Момчета, умолявам, ако може един сервитьор от персонала тук да дойде при оркестъра, при батко ми Краси, да си поръча нещо, защото идвам от много далече, от Сандански, щата Калифорния. Thank you.
оркестъра. И така, по нареждане на сватбарката, ще направим малко песнички за Алая.